Здравейте хора, днес ще има на Subway Surf в началото. Да, писах си направя хак, но нищо не се прецака и да, почнах от начало. Така почваме. Хоп, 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 хоп. Знам го вече, бати тъпото. Хоп, хоп, хоп. Че трудно, много трудно бе. Добре. То клип може да е без интро, защото със интро трябва да е 4 минути. Искам този клип да е малко по-дълъг. Ще пробвам да сложа интро, ама да, ще се опитам да сложа интро. Може пък да стане. Добре. Така. Нека да се върнем към играта. Какво да ви кажа, не знам аз. Та дума, нали? Сега началният ми рекорд, кое е? Още едно ло. Я правим думата. Моля се, пишете в коментарите да кажете на какво да снимам, защото нямам много идеи. Мисля, снимам да правя поредица на Blitz Brigade, Subway Surf и на Piano Tales 2. Но ако искате някоя друга игра, пишете в коментарите. И ако искате да правя чалендж с The Best Pro, ще сложа линк в описанието за неговия канал. Чет няма кеф от всички герои. О, фак. Кучето само пред полицая. Но ма кефи обаче как тичат. Аз на една игра правя по 1000-2000 там някъде. Парички. Втори левел. Качих един левел нагоре. Да ви кажа малко за канала на The Best Pro, ако не сте го гледали. Той качва интрота, ако искате. Се абонирайте за него. Хубави интрота качва. И най-новото му интро е яко, ако искате да ви го направи с вашето име. Му пишете в най-новия клип да ви направи интро. Той писа на RosBG как да се направи подобно интро като на RosBG. И да. Сега това не знам как го взех, но взех го. Опа, къде? Клипът ще стане доста дълъг, според мен.
мисля, ако направя 10 абоната, да направя един специален клип. Днешната песен е сърво, знаете ли как ми се беше пъгнал? Да направих 5000 парички. Сложих си го на пауза. После почнах от 3000 парички. После направих още 7000 парички. Сложих си го на пауза. И няма нещо. Сложих си го на пауза. Пише, че съм умрял. Тъпоти. Какво да ви говоря? Още една кутийка. Шапка. Да си взема още една шапка. Да изгледам видео, си взема още една шапка. Тя шапка се спад много лесно. Това е храни. Музиката ми хареса. Това игра. Май самата игра също ми хареса. Мънчи кръш. Добре. Какво вече свърши? Ще имам 2 шапки и ми остава само още една. И да. Сега ще видя, ще отворя. Добре. Нов рекорд. Много малък. Да влеза във Фейсбук. Добре. Ще пазна за малко клипа, си напиши паролата и идвам. Добре, вляза във Фейсбук. Ето пак. Пак трябва да влеза, добре. После ще го направя това. Дай съм нещо. Това дали да събирам. Да, ще събирам. Първо си взема нещата. Опс, много набор, така. Дали направих едно златно такова, бе? Или съм се объркал. Добре. Имам едно сребърно. Уи! Едно златно, да. Това е изпълнено. Там ми се е изпълнено. Да видим нов герой. Да, става. Опс. Дай, почвам. Това го махна. Да, това мисля да е последното. Фак. Събой серф ми е лесно. Ако направя, сега имам 4 абоната. Ако направя 10 абоната, остават ми още 6. Да се абонирате и да. Още 6 да се абонират. Ако направя 10 абоната, ще направя специално клипче. Чалендж, един чалендж. После Майнкрафт. После Piano Tales 2. И после може Блиц Бригаде. Ако искате да знаете, сега е колко 9 часа майче. Също видя? 8. Сега малко ще се забързам. Да, сега е... Кой сме? Сега ще ви кажа кой сме... Кой сме сега? Мамо. Сега сме май... 10-11. На то днеска се иска прошка. И ви искам прошка. Да. И сега тук видях някаква линейка. Да идва. Сигурно... Нали знаете, че се пали огън и се въртят уроглевици. Опак. И сигурно
се запалил нещо, да. Бях пожара. И като говорихме, да. Дай още една игра да направя. Да. Ако някой пита с какво снимам с мобизен. То да се вижда там отясно. Виж как яко тича, да. Тялото назад и си тичат. Не им пречи. Сърф е най-играната игра в света или... Не, шегувам се. Не е най-играната игра. Даже не ми пука коя е най-играната игра. Би трябвало да удряме силата, да. Добре. Това го направих нарочно, исках да я след работа. И да, надявам се толкова смешен клип да ви е харесал. Новия борт. Да ви е харесал. Нека да чакате за малко. Да отворя една кутия. И какво ще спадне? Да е последно. Шапка. Ключ. Добре. Да е последно. Добре. Дай последно. Добре. Дай. Последен път. И парички. Добре. Дай още. Да изгледам клип и добре. Надявам се клипът да ви е харесал. Абонирайте се за мен. Да направя 10 абоната. Дайте палец нагоре в този клип. И до скоро.